Всички момента се тръгнаха за добър ден. Здрасти, Сладурче. Тока, ти ли си, бе? Ами аз съм. От кога не си звънял? Дай да пратим една кола за сина ми, че приятели ми звънят от заведението, в което бяхме и ми разправят как ходил и говорил по всичките баси, търся баща си. Ами няма да ме намериш, синко, аз се прибрах по-рано при майка ти. Кой, бе? Емчо ли, бе? Да, бе, Емчо. Изчакай един момент. Добре, Сладур, чакам. Колеги? Да, колежка. Няма количка за они дивани, ще намеря ли, бе? Кой има? Емчо е на тонката. За утре, моля. Добре, сега ще му кажа. Хайде. Да ми целуваш. Утре ще е пред кръчмето. Какво? Грешна си и го пише на лицето ти. То с какви говори, нямам нищо на лицето.